Добре дошли на маратона за трансформация на физическо, емоционално, ментално и духовно ниво. Маратонът е ново начало за всеки един, който иска да промени себе си. Затова добре дошли, поздравявам ви, че отделяте час от свободното си време, за да може да сте заедно с това, което искате да постигнете в живота. Искам да видя дали се виждам на живо, дали всичко е наред с техниката. Пишете ми, докато изчаквам и другите да се включат, дали всичко е наред, дали чувате, дали виждате по едно сърчице. Така се виждам, значи всичко е наред. Добре дошли. Добро утро, добър ден на тези от вас, които със желание идват, за да може да разберат повече за себе си, да отключиме това тайно знание, което е в нас, което иска да излезне, обаче нещо в нас го така потиска. Трябва да разбереме, хубаво да разбереме кое е това нещо, което го потиска. Добра вечер. Не вечер, сутрин, добро утро на всички. Аз понавих вече, защото много често съм правил лайфове вечер и ми е останало като вечер. Добро утро, но всъщност то е и вечер, защото някои от вас ще го гледат на запис през вечерта. Така че добро утро, добър ден, добър вечер. Чува се, вижда се, привет на всички, добре дошли. Днес започва третия ден от нашето пътешествие към това да откриеме себе си. Да разбереме повече за тайните неща, които по един или друг начин не сме достигнали в този живот до тях. Затова аз разказвам моята история, която съм се докоснал до всички тези практики, до всички тези умения, които от изтока и от запада по някакъв начин са достигнали до мене, докоснали са ме. Приел съм ги, практикувал съм ги и всъщност опитвам и давам така на хората като знания, за да могат и те да си помогнат. Ето казах ви с какво всъщност се занимавам. Тези енергийни практики от изтока и от запада са нещо, което така обогати моя живот, за да мога да разбера всъщност себе си. Не мога да кажа, че съм се разбрал напълно, но пък ние всичките вървиме по този път, по който всъщност разкриваме все повече и повече от тайните, от мистерията на човешкото тяло, на играта човечество, която ние сме си завързани така вътре в нас, си я носиме. Как да откриеме всъщност кое е нещото, което е повече? Ние самите виждаме кое е то. Първите дни или тази седмица ние работиме с физическото тяло. Т.е. какво правим? Правим изчистване на физическото тяло и обръщане внимание на това, кои са важните неща да съществува физическото тяло. Защото по-скоро се занимавам с това да изучаваме физическото тяло как работи. И съответно включваме веднага и енергийния план на нещата, невидимия, с тези енергийни вибрационни изречения, за да може да пипнеме по някакъв начин в дълбочина. Разбира се, по-натам ще усложняваме все повече и повече нещата с медитативни практики, с тези вибрационни изречения, за да може да изчистиме в дълбочина това, което всъщност ни пречи, което искаме да махнем от нас. Тоест, ние не го разбираме. Обаче, винаги съм казвал, че ако ние се осъзнаеме какво е това нещо, което ни пречи, нямаме нужда от никакви такива второстепенни практики, които са като рейки, регресия, медитация. Изброявам ги с всички тези, с които съм се докоснал, които съм си практикувал, които съм помагал и избирам да помагам на хората по различен начин. Медитативни, включително и приложена психология, модерни методи, методи като регресия, прогресия, методи с прекъсване на кармични връзки с хора, които са загубили близки, които на физическо ниво не могат да разберат как да работят с тях. Издавам ви една малка така напред във времето, ви казвам,
Какво ще работим утре? Понеже се сетих за роднините, утре ще правим едни практики, които са изключително важни за практиката на харесването, за да разбереме как работят принципите на огледала, защото изключително важно е днес да работим с нашето физическо тяло, за да може да подготвим утре да работим с принципа на нехаресването. Но това за утре. Така че днес, което искам да ви дам като практики и упражнение, това е, разбира се, пак работейки с физическото тяло, това е да разберем какво е тук и сега. Ще ви дам все още една информация, която е свързана с петте елемента. Въздух, вода, огън, земя, етер. Аз ги казвам така, не че важността им е така, но ако тръгнем подредбата, както съм написал в поста, то е от земята. Изключително важен елемент. Тези пет елемента са важни и не случайно са както сетивата, така са и пет елемента, които се подреждат в нашата ръка. Земя, вода, етер, въздух, огън. Така са подредени. Всяко нещо си има отражение в нашето тяло, което ни е направил, че ние сме му благодарни за това нещо. Целта е да се научим как да използваме тези принципи. Затова почвам с принципа, приятели, на земята. Нека да ги подредим от принципа отдолу. Как получаваме информация с нашето тяло, за да отключим истината? Коя е истината? И на края на упражнението ние ще на деня, на третия ден, ще направим упражнение, за да разберем как дали сме отключили истината в нас, как виждаме истината. Започваме с елемента земя. Елемента земя или отговарящ на първа чакра, знаете, тя е там долу сакралната, която е свързана с червения цвят. Отговаря на органи и сензорика, сетивност в нашето тяло, като органа на приемащия орган, така да го кажем, това е носа, а сетивността, това е обонянието. Не случайно имаме носове, които са насочени да има обоняние към планетата Земя, към Земята. Тоест, защо голяма част от човечеството или от хората са направени да консумират растителна храна? Точно поради тази причина, защото ни е даден нос, който да подушва и да има обоняние, което е с нещо като принцип, което расте от земята от до нагоре. Друг е принципа, защо влизаме в изследването на науката, която взима принципа от маймуните, които виждат зъбите на маймуните. Има два кучешки, тъй наречените резци, при нас. Два отгоре, два отдолу. Разпространени с анализирайки колко са броя на зъбите при маймуните и при човека, правейки съпоставка, науката достига до извода, че около 7% от зъбите са направени да може да режат месо. Тоест да разрязват месото. Отпред имаме зъби и отгоре, които са резци, които са направени. Тяхният принцип е да режат, като тръвопасните, да режат тревата, един вид растенията. И кътници, които са за смилане на тази храна. Анализирайки това нещо при маймуните, където ние знаем всички, че една хромозома ни дели от тях, всъщност почват да ги наблюдават кое е менюто на маймуните и разбират, че всъщност една малка част от менюто, като протеини, като месо, да кажем, са 7% от менюто им, което е и характерно за предните зъби. Затова точно в нашата еволюция на човека предните зъби, тези кучешките и резците, които са направени за разрязване на месото, са закърнели до такава степен, че те са
обли вече, т.е. те не ни трябват, за да може да дъвчеме или да разкъсваме, както при дивите хищниците, при дивите животни, нали? Самото месо. Нали? Само една отметка ви правя за, говорим за елемента земя. Носът е изключително важен за обонянието, което ви споменах, което ни свързва автоматично с елемента земя. Действеният орган е отдолу правото черво анус, т.е. тъй наречената храносмилателна система. За да имаме здрава храносмилателна система, ние трябва да имаме връзка с Земята, с планетата. Ако искаме да имаме здрава връзка с планетата, трябва е хубаво да имаме здрава храносмилателна система. Да спазим принципа на този, който ви казах за зъбите. Продължаваме днеска на ни да си говорим естествено за тялото, как работят елементите в тялото, с какви органи са свързани, и това е първия, с който ние всъщност може да развиваме и на енергийно ниво, пък вече за тези от вас, които искат да влезнем в дълбочина. Всъщност, вчера си говорихме, че разширявайки диапазона на сензорите ни, всъщност ние така увеличаваме и диапазона на нашата, на приемането на света и на интуицията ни. Това ни помага да влезнем в менталното пространство, в менталното царство, където може вече да контролираме самите емоции. Нали разбирате, че няма как да контролираме емоциите, ако ние не се научиме първо да дъвчеме, второ да разбереме каква храна в проценти е подходяща за нас човеците, за да може да продължаваме и да дигаме нашата еволюция. Благодаря ви, че се включвате. Виждам, че има въпроси. Ани пише колко време трябва да правим 0-1-2 втори ден. Ако в момент правиш оздравителна програма на храносмилателната система. Правиме 21 дни тази практики всеки ден. Тоест, вчера си беше за вчера, днеска си е за днеска. Тоест, направете така, че да осъзнаете напълно какво се случва в този ден. Ако днеска си говорим за тялото, за храната, за това да бъдем тук и сега, това е принцип само за да може да открием и да отключим истината в нас. Защото след малко ще говоря, истината, това са очите. Те са свързани с огъня. Истината е изключително важно нещо, за да може нищо да не ни подвежда, за това да разбереме как да продължиме живота. Как може с помощта на чувствата, които изпитваме от сензорната ни система, да преминат с помощта на дишането, праничното дишане, за да могат да влезнат в менталното тяло, където са емоциите, където е анализа на информацията, за да може да отидеме по-нагоре, да накажеме на егото, имаме връзка с Твореца. Ние сме човек, който има душа и тяло, и тогава да разбереме повече. Тогава душата еволюира, душата всъщност инволира, защото иска да се върне при Твореца, да не намери обратния път, а тялото еволюира. Тоест, се получава процеса на еволюция. Така че, ако искате, вие след това може да си повтаряте тези дни, нулевия, първия, втория, нали, усетете го на интуиция. Интуицията, пак ви обяснявам, тези пет сетива, свързани с петте елемента. Вие, ако разберете как работят петте сетива с петте елемента, интуицията ви е широка, тогава вие обръщате внимание на света в... винаги го анализирате и го изчислявате, мозъкът се кефи на това нещо, на база пет принципа, което ни дава веднага възможност ние да не сме прибързани. Примерно, при дамите е много готино, защото това нещо се случва с търпение, с усвояване на търпение, на чувство, другите хора да се чувстват добре. Защото жената, принципа на жената е да направи така, че другите хора да се чувстват добре, т.е. да ги нахрани, да им каже добра дума, да изпитат радост, т.е. отговорейки, да са
в процеса на емпатия, така да го кажа. Добре, благодаря. След прекарване на COVID няма обоняние, какво може да направим? Да, защото принципа на COVID беше да засегне белите дробове. Принципа на белите дробове при нас човеците е свързан с принципа на гордостта. Смисъла на COVID беше да направи така, да покаже истината на човека, че не е толкова велик, което означава да свие малко гордостта в себе си. Това да го направи по някакъв начин от невежа да влезне в страстта на дуалния принцип, в който да разбере, че всъщност има нещо по-силно от него и е хубаво той да се съобразява. Белите дробове са принцип на гордостта при човека. Хората, които преминават с лекота през COVID, през този вирус, това означава, че сърцето и белите им дробове вибрират на по-висока честота. Това е принцип, в който ние не даваме шанс на бактериите, на вирусите, които са в нас, за да могат да колонизират, т.е. да ни завладеят. Хора обаче, които имат по-ниска вибрация на сърцето, на белите дробове, където нямат развит бял дроб, това означава, че гордостта е прекалено силна. Затова, приятели, упражнението, което мога да ви дам за белите дробове, това е дълбокото диафрагмено дишане или коремно дишане. Поставяте си ръцете, едната е на гърдите, другата е на корема. И когато дишате, идеята е виждате ли, горната ръка не мърда, а долната ръка с диафрагмата се изпълва напред. Това е принцип, в който ние разтягаме всъщност дробовете надолу. Диафрагмата дърпа дробовете надолу, така поемаме въздух. А ако с помощта на това нещо насочиме вниманието си в праничното дишане, т.е. в дишането на отопашната кост по гръбначния стълб нагоре до изпълването на главата, това означава, че ние, освен с въздуха, който влиза в алвеолите, червените кръвни телца започват да го разпространяват. Това означава, че ние на енергиен план получаваме и пранична енергия, която ни трябва, за да може да продължим напред. Това е изключително важно да го разберем. Тоест, дишането е много важно, за да може да се противопоставим на мутиращите бактерии и вируси на COVID. Защо? Ами те са живи, те искат да оцелеят. Ние сме живи, ние искаме да оцелеяме. Тук играта е кой кого. Ние ставаме по-добри, повишаваме вибрацията, защото бактериите, паразитите, гъбите не живеят в висока вибрация. Аз ви давам методи, с които мога да изчистите тялото, да повишите вибрацията на мисълта, за да може да не се случват тези процеси в тялото. Тогава минава COVID вълна и вас не ви засяга по никакъв начин. Мутира. Вируса не ви засяга. Защо? Защото вие имате висока вибрация. Тази висока вибрация е процес, който е вътре в тялото ни. Как? С разбиране на процесите и на принципите. Така стигнахме от Земята. Всъщност, реално погледнато, елемента Земя, ви казах с какво е свързан, с обонянието, развивайте това обоняние. След това отиваме през водния елемент. На водния елемент органа, който отговаря входящия, това е език. Водата и езика, принципа е в женската енергия. Тоест, водният елемент, женският елемент в нашето тяло или подсъзнанието е принцип и той е изпълнен в нас, защото ние сме около 70-80% вода нагоре, е тъй наречената втора чакра. Тоест, от първата чакра, от червения цвят, ние вече отиваме в втора чакра, принципа на оранжевия цвят, където е водата. Затова е много важен. Защо е женски? Защото там при жената има изключително много органи. Там са репродуктивните органи. Това е принцип, в който ние продължаваме да съществуваме. Без вода ние няма как да го правим. Затова е изключително важно да пием вода.
вчера споменах, по 4 умножавате по 0,4, ако 50 кг, значи минимум 2 литра вода трябва да пиете, пиете 2 литра и половина, не е проблем. Но минимум 2 литра вода трябва човек да пие с структуриране, за да може да вкара количество вода, което да е структурирана, за да може да облекчи и да направи процесите на бъбриците по-лек, да изхвърли токсините, за да може да отиде тази вода заедно и с храната в дебелото черво, защото дебелото черво е мястото, където всъщност се получава абсорбирането на вода от храната, която поемаме. Точно за това, което ви казах, практиката Шанка Пракшалана, нали, с солената вода изчиства бактериите и дебелото черво, поне това става много бързо, то няма възможност да задръпне водата и тази солена вода и молекулите сол да преминат през лигавицата. Не се случва, то излиза. Затова е изключително готино упражнение за изчистване. Така, действието, което е необходимо за да разбереме за елемента вода, това е възпроизводството, как работи. Половите органи са органа, който е действащия, за да може да направи действието възпроизводство, т.е. за да мога ние да се делиме. Затова водата е изключително важна, силата и енергията на човека, за да може да продължиме рода. И то структурираната вода. Това нещо, пак казвам, защо го казвам? Защото това нещо ще отключи истината. Когато ние го разбереме как действат като принципи, това нещо отключва истината. Истината е, че всички системи и енергии в нашето тяло, разбирането на елементите, как работят, отключват малко по малко истината. Ние разбираме всъщност как да консумираме вода, как да консумираме храна. При да консумираме храната, ние мислим за нея, ние зареждаме. Всъщност, ние какво правим? Ние зареждаме, структурираме водата в нашата храна. Храната има сигурно повече от 80% вода. Точно тази вода, която всъщност и ние сме изградени от нея, повече от 80% или 80% да кажем, че по-лесно се смята. Планетата Земя, 80% вода. Не спадаме в подробности. Плодовете, малките тези, колко количество вода мислите, че имате? Ми пак горе-долу толкова, колкото е принципа на планетата. Защо? Защото растението събира водата от планетата, която е в циркулация, която има три агрегатни състояния. Тя има и четвърто, но като не го знае. Означава, че това е нещо, което непрекъснато, толкова е важно за планетата, че преминава в агрегатните състояния, за да може да е в помощ на всички същества, на всички нива. Забележете, без вода знаеме, че не може да съществуваме. Така че това е езика, изключително важен. Вкусовете, значи когато се храниме, е хубаво да разбереме вкусовете. Така разширяваме всъщност нашия обзор на света, интуиция. Ако искате, ние се доближаваме до това каква е истината. Защото когато се свържеме с храната, ние може да я изпуснем. Когато я изпуснем, това е един от принципите, в които ни казват, че тази храна не е подходяща за нас. Затова втория етап е, когато я дъвчеме, ние досетиме вкуса. Когато имаме някаква горчива нотка или когато усещаме, че храната е развалена, ние какво правим? Ние не гълтаме надолу. Това е първата бариера. Ние изплюваме храната, изплакваме устата задължително. Ето още един принцип. Когато се храниме, след хранене, даже да нямаме възможност веднага да си измиеме зъбите, ние какво правим? Хубаво е да си жабуриме устата с вода. Просто пинете една водичка, жабурете устата, за да мога да премахнете процеса на смиване. Да кажете, до тук беше, нали, сега почивка, и тогава преминете напред да си вършите нещата. Но винаги имайте шише вода. То е нормално, защото особено летните месеци, когато е топло, шишето с вода трябва да е при нас, то трябва да е структурирано, за да може да сме адекватни в откриването на истината, което след малко ще достигнем и до там. Галя пише, може ли да структурираме и водата, като си вземеме душ и така да изчистиме цялото тяло след престой, извън, след много хора, например? Да.
Разбира се, тази седмица си продължаваме да си говорим за тялото. Един от принципите е, когато си взимаме душ, заедно с душът, който си взимаме, ние си мислиме за енергиите, за водата, която тече, тази прана, този етер, който е между водата. Ние всъщност го пускаме отгоре, за да може да изчисти нашите енергийни тела. Смесеното взимане на душ е изключително полезно. Смесено на физически план и на енергиен план. Т.е. заедно с физическата вода си представяте, че има един душ от енергия, от златна светлина, ако искате, бяла светлина, каквато си я представите, за да може лесно вие да отмиете енергийните тела, които се намират около нас. Нали? В зависимост от това, колкото сме по-силни и мощни в енергията, толкова повече разстояние има на тези енергийни тела. Защото йога казва, нали, тялото ни е анамая коша, физическото тяло, за да може да минеме в менталното тяло, ние минаваме през едно пранамая коша или те нареченото пранично тяло. Тоест, това става с помощта на въздуха, за което ви казах, за да мога почувстваме света. Дишаме през праничното тяло, минаваме в енергийното тяло на мисълта, мисловното тяло. Те го наричат манно майя коша, което е, там се случват тези процеси на мисълта, на ума, където се появява и анализират ситуациите в човека. Там се появяват и емоциите, там се свързваме с чувствата. Ние можем да се свържем с чувствата само по този начин, чрез дишането. Това е връзката с ума, за да може да продължи процеса нагоре към егото и към душата, нали, да разбереме повече. Надявам се, че вече за това го обясних. Така че ти благодаря, Галя. Това е принципа с водата, наистина. Езика, водата, изчистване на тялото, пиене на вода, жабуране, премахване на токсините от устата. Внимаваме какво говориме, защото след малко ще минем и на елемента въздух. Всъщност той е следващия, точно така. Кой е елемента на елемента въздух? Кой е органа? Входящия е ушите, а изходящия е устата. Тоест, даден ни е принцип, в който за да може, всъщност, прощавайте, това е на етера, понеже си говорим за устата, ще го свържа, а за въздуха е кожата, това е друг. Значи, за да мога да разберем етера, който е петия елемент, за да се разтворим в него, това е принципа на ушите, в който се чува, два пъти повече трябва да слушаме и след това един път да говорим. Това е много важно да го разберем. Той е свързан, нали, елемента. Устата е свързана с това да поддържа, нали, функцията на езика. Вижте колко са свързани нещата. Свързан с водата, с изразяването. И след малко започваме с елемента въздух. Ако имате въпроси до момента, пишете, за да може да стане по-ясно. След като разбрахме за обонянието, връзката с земята, минахме през езика, който е за принципа на водата. В момента се свързваме с кожата, с въздуха, т.е. на елемента въздух отговаря нашата кожа. Това е най-големият орган в нас, така че осезанието е сензитивността. Т.е. сетивността е нашето осезание, което усещаме така от кожата. Хората, които са тактилни, много често работят с това нещо. Когато застанеме на въздух, на обдухване на вятъра, също работиме с нашата кожа. Това е най-големият орган, пак казвам, и е свързан с елемента въздух. Кой е органът и кой е действащият елемент? Това са нашите ръце, примерно, когато практикуваме да си подхвърляме нещо в ръката и да хващаме, това действие, което правиме с ръцете си, активира елемента въздух в нашето тяло.
Всичко, което работиме с ръцете си, което е свързано с хващане, можейки да тренираме, като подхвърляме една топка от лявата ръка на дясната ръка, това тренира всъщност хващането, което е действието на елемента въздух и входящия пък сензор на нашето тяло, това е нашата кожа, нали, за осъзнаността, да разберем принципа как работят. Не случайно са двете ръце. Въздухът е изключително важно. И вижте как се дигаме нагоре малко по малко. Той въздухът отговаря на чакрата на пъпа, йога го наричат манипура. Вижте как се качваме малко по малко нагоре от земята, от огъня, отиваме нагоре във въздуха. И сега следващото, което е следващата чакра, която е изключително важна, това е слънчевия сплит, където е огъня. Всъщност огънят има сензитивността му е зрението, осъзнаването, което е зрение, принципа на очите, на истината, органа, който отговаря за входящия сигнал в нашето тяло. Нашия мозък работи с изображение най-често. Нали? Тоест, ние сме принципа на огъня, затова сме и топли, защото това е принцип, в който е мъжката енергия, в която и света, в който живеем. Женският елемент е водата, а мъжкият елемент, в който живеем, нали, е огъня, е приемането с очите. Сега, кой е действащият орган, изходящия, с който ние материализираме и работиме в нашия свят? Това е движението с краката ни. Краката ни са органът, с който ние изразяваме принципа на елемента огън. Тоест, точно за това той е свързан и с мъжката енергия. Затова всеки един от нас, човеците, има принцип, в който ние, когато ходиме, да сме в мъжка енергия. Когато действаме в нещо, ние сме в мъжка енергия. Когато сме в застой, в пауза, в изчакване, тогава активираме женската енергия. Тогава много често мислиме с дясната половина на мозъка какво да се случат и правим връзка между лява и дясна половина на мозъка, за да анализираме ситуацията. Тогава влизаме в женска енергия. И ние непрекъснато балансираме. Защото принципа да преминем напред в настоящето, така да се каже, в петото измерение, защото ние живеем в четвърто измерение, свързано с времето и пространството, то се губи, не го разбираме, понякога е по-малко, понякога е повече, нали, и се чуваме какво става. Принципът на петото измерение, приятели, е да направим пълен баланс между лявата и дясна половина на нашия мозък. Това означава, че ние трябва да сме в баланс, трябва да разбираме повече за мъжката и за женската енергия. Една от темите по-нататък ще ни бъде за мъжката и за женската енергия. А пък в неделята, нали, на живо в кабинета, ще имаме, ще разглеждаме тази тема и след обяда хората, които искат, ще рисуват на този принцип мандала с Ани Мандала. Които искат и се интересуват, напишат на лични. Да видим как може да ги включим. Анна Мария, здравей! Случва ми се да усещам напрежение в слънчевия сплит. Това на какво се дължи? Слънчевия сплит е огъня в теб. Балансирането на елементите в тялото, за което ви говоря, е принцип, в който един елемент или една система на тялото ни да помогне на друга система. Когато имаме блокажи в този принцип на огъня, това означава, че ние не го разбираме. Или сме прекалено много там, или пък въобще ни няма. И се появява място в тялото ни, което да ни подскаже: ей, помисли за това нещо, защото имаш дисбаланс там. Много често, когато почнем да мислим и когато направим баланса между елементите, нещата се оправят. Започват да си текат енергиите и всичко е наред. Моята задача е днес да ви обясня за тези елементи, за да разберете повече и да направите връзка. И да отключим всъщност, истината. Аз съм прекалено много там, пишеш. Да, и затова, когато си прекалено много там, ти не си на другите места, ти ги забравяш и там се създава принцип на поляризация.
Тялото ни не обича поляризацията. То е дуално. То има и е зададен принципа на баланса. Защото когато ние сме поляризирани, ние не може да открием пъти към хармонията, към баланса, към това да открием пъти към душата си. Затова тялото страда. Душата включва бутон «Ей, а къде ме забрави мене?» Ти само мислиш за тялото, поляризирана си. Затова обратната функция на тялото е да включи режим, в който да ти задейства болка, за да може ти да почнеш да мислиш за това нещо, за да се върнеш в баланса. Това е една от причините. Има и други, които са свързани с храненето, с това каква храна поемаме, т.е. неизчистена храна. Набързичко само ги споменавам, защото когато ние консумираме и се храним като хищници, т.е. поглъщаме храната без да я дъвчеме, ние всъщност вкарваме енергии, които не са подходящи за нас. Тези енергии създават блокажи, директно създават блокажи, за да може да разберем, че не може така. Тоест не може от, прибирайки се вкъщи, ние с мръсните обувки да се метнем на леглото, защото ние така замърсяваме нашия дом. Същото и с нашето тяло. Един вид, мама, тате ни казват, не мога така. Ние самите вече в полегнали, да кажем, във възрастта, самите знаем, че ако си нацапаме дома, след това ние трябва да го изчистим и не го правим. Така че храната е изключително важна. Това е едно от нещата, с които може да е свързано това нещо, но другото е огъня. Не забравяй, там ако нямаш, не си яла нищо, изведнъж се появи тази болка, означава, че имаш дисбаланс на елемента огън. Ето ви едно от упражненията, едно кратичко, преди да дам другото вибрационно изречение. В такива моменти затваряте си очите и споменавате, или по-скоро повтаряте, но поне, пак казвам, минимум 8-10 пъти усетете го. Хармонизирам енергиите в тялото ми. Хармонизирам енергиите в тялото ми. Хармонизирам енергиите в тялото ми. Повтаряйки си това изречение, всъщност вие балансирате всички системи. И тогава тялото ви е окей. Пишат ми хора, нали, как имам язви, такива колити, как да се оправя. Нали. Язвите и колите, те са стрес в нашето ежедневие, което означава, че ние прекалено много мислиме, насочена мисъл прекалено много в дадено нещо. Стрес, желание за постигане на резултати в бъдещето е тази енергия, в която всъщност ни прави дупки в нашия стомах, защото нямаме баланса. Тогава след това не може да си направим хармонизиращите, балансиращите изречения. И какво се появява? Ние живеем в бъдещето. Всъщност не сме тук и сега. А принципа, в който искам да ви говоря днес, нали, за нашето тяло, за принципа на истината, това е винаги тук и сега, приятели. Така, планетата има два полюса. Виждате ли, ние сме дошли тук, за да сме разделени в полюсите. И се поляризираме ту в единия, ту в другия. И в тази дуалност трябва да осъзнаем тази дуалност, в която живеем. Душата няма дуалност. Там нещата са ясни, там се знаят нещата. Сърцето също е едно. Затова правиме медитативни упражнения, в които винаги ще влизаме в сърцето, за да може да усещаме принципа на хармонията, на баланса, на единението, на единството. Защото само тогава може да разбереме и останалите принципи. Как ще разберем тялото да просъществува само когато душата е в него? Душата излиза от тялото, когато няма баланс, когато няма любовта, когато ние нямаме емпатията, не разбираме другите хора, ние ги обвиняваме, ние ги съдиме, ние всъщност имаме горност, но ние съдим и себе си. Не ни стигат другите хора, нали? Ние почваме с себе си. Съдиме ли себе си, това означава, че съдиме другите. Прояви ли се някаква веднага осъждане във вас към другите хора? Хванете ли се в такова нещо? Ми знаете просто, че самите ние съдиме себе си. Някъде в нас седи това нещо скрито и е на физическо ниво. Разбирате ли? В някои от органите. Затова е хубаво да разберем всеки орган какво прави, с какво е свързан. И днешната тема е точно за това нещо. Да разберем повече за елементите, които управляват нашето тяло. И те не са четири, те са пет. Етера също играе в играта, в
как се казва, в голямата картина. Въздух, вода, огън и земя, и изведнъж, когато направим баланса, хоп, ни се открива етера. Ние там се разтваряме. Затова обяснихме за земята за първи елемент, обяснихме за водата, езика за втори елемент, обяснихме за въздуха, това е ръцете, кожата, и сега обяснихме за огъня, очите, действащия елемент са краката. И ние какво направихме в момента? Направихме връзка на всичките елементи с нашето тяло. Разбрахме как работят, всяко си има принцип. И сега вече отключваме етера. Сега вече, това, което ви обясних, ние вече може да чуваме какво има да ни каже Вселената. Чак сега. След като сме направили баланса между елементите. Това означава да сме го разбрали. Така че, елемента етер, имаме уши, които влиза информацията, действащи орган е устата. Толкова е просто. Ние сътворяваме с помощта на устата, затова трябва да внимаваме какво говориме, какво мислиме, какво действаме. Затова по-добрият принцип е първо да слушаме два пъти повече, отколкото говорим, или да си мислим всеки ден, повече ли слушах или повече говорих. Анализиране на себе си. Така, благодаря. Проверявам за въпроси. Да, за момента няма. Така. Проверявам дали нещо не съм важно изпуснал. Така, тук и сега, всъщност, нещата ни се случват на физическо, на емоционално ниво и на духовно ниво. Това са два принципа. На физическо ниво, тук и сега, ние може да правим с помощта на упражнения, физически упражнения. Едно от упражненията, което мога да ви дам и в момента ще го направя, това е да направим баланс между лявата и дясна половина на нашия мозък. Дигате ръцете с юмруците напред и започвате да въртите в хармония. Както виждате, бавно. След това започвате да въртите обратно. Смисълът не е да въртите бързо, а смисълът е да ги въртите хармонично, което означава, че имате баланс между лявата и дясна половина на мозъка. С това упражнение ние правиме баланс на физическо ниво, за тук и сега. Ние виждаме къде сме тук и сега. Дали едната не ни се движи повече от другата и дали имаме синхрон. Ако нямаме синхрон, това означава, че не сме тук и сега. Това означава, че или сме в миналото, или сме в бъдещето. На емоционално ниво тук и сега се проверява с тратаката. Давам ви едно упражнение с запалената свещичка. Палите си една свещичка, гори свещичката, гледате пламъка на свеща. 2 минути на около 50 см, примерно една ръка разстояние. След това, след около 2 минути, си затваряте очите и визуализирате пламъка на свеща в междувеждието. Държите го, докато не изчезне. Той ще се появи след около 10-15 секунди. След това го задържате докато не изчезне. Най-силен ефект на това упражнение има, когато гледате сутрин слънцето на изгрев или на залез. За кратко. Пак казвам. Аз съм преминал през тези практики, ще ви ги давам по-натам, по-подробно как се случват. Но на емоционално ниво, да си тук и сега, да изчистиш мислите си, е това, този принцип. Защо? За да мога да отключим истината в нашето тяло. Да направим баланса между и хармония в тялото ни. Забележете на ментално ниво. Защото искам да ви кажа, че с физическото не мога да работим само на упражнение на физическо ниво. Ние е хубаво да работим и на емоционално, на духовно. По-натам с такива практики, които са за усамотяване, за вглъбяване в себе си и заедно с това на физическо ниво да ги затвърждаваме нещата, за да мога да отключим истината. Когато отключим истината в нас, приятели, няма как другите хора да ни лъжат. Всъщност ние увеличаваме интуицията, попадаме в един диапазон, в който всъщност ние виждаме лъжата. Ние знаем, че
това, което се случва, не е истина. Те просто ни лъжат. Без да ги обвиняваме, без да страдаме, защото ако ние ги обвиниме и ги упрекнеме, това означава, че ще страда гръбначния стълб. Появят ли се болки в гръбначния стълб, това означава, че имаме някъде обвинение към другите хора. Ако обвиняваме себе си или приемаме тази обида, обидата отива в сърцето и тогава наистина може да си мислиме, че ние е слънчевия сплит, но той не е слънчевия сплит, това е обида. Така че има принципи в това и е хубаво да ги следваме, да разбереме повече за тях. Как да бъдем в хармония, в баланс и да бъдем адекватни на случващото се. Видиме за... Да, пробвала си го много готино работи, да, напише. Ангелина пише. Изтръпването, Изтръпването на дланите е свързано с врата. Какво би казал за това? Благодаря. Ами бих казал, че имаме неправилна стойка. Нямаме много упражнения, които да отключат на физическо ниво. Дланите, работата с въздуха е проблемният елемент. Затова е хубаво да имаме упражнения с ръцете, с изправен гръбначен стълб, за да може да балансираме енергиите на въздуха. Много вероятно е този човек да е по-малко да е работил с ръцете си, да кажем, или примерно само с едната ръка. Много често това се случва, когато държим мишката. Аз затова давам принципа. Това, което ви давах като упражнение, примерно ето е мишката. Държа с дясната ръка, а после обръщам, държа с лявата ръка и работя. Началото не се получаваше много добре, защото няма как уменията на лявата ръка да са такива като на дясната. Обаче в последствие връзките в мозъка и синапсите, които се образуват, са нещо, което ни казва на Вселената, той е балансиран, той е в хармония. Я да му пратим хора, които са същите, в същата хармония, в баланс. И в един прекрасен момент те нещата се случват толкова подредено. Защо? Ами защото ние сме хармонизирани и балансирани. В смисъл, ние никога не отиваме нито в едната крайност, нито в другата. Ние всъщност не отричаме нито едната, нито другата крайност. Така че това са принципите, с които мога да ви помогна, за да може и вие да ги приложите. Пишете, коментирайте, ако имате опитности в някои от практиките. Впоследствие, когато приложите някои от практиките, пишете, наистина коментирайте, споделяйте, за да може приятели, които гледат видеята и видеото, да погледнат и да вземат от вашата стойност. Всъщност, сега ще ви разкажа истината за това как човек получава енергия. Човек получава енергия, когато дава от себе си безкорисно към другите хора, т.е. им дава стойност. Научете се винаги във всяко едно изречение да дадете стойност на друг човек. Само тогава ще получите енергия. Без обида, без омраза, без ненавист, без болка, без тъга. В щастието, в радостта, вие знаете, че служите на другите хора, без да искате нищо, тогава се появява изведнъж някаква енергия. Изведнъж някакви хора се появяват, които ви предлагат дадени неща и вие се чуете откъде ви е дошло, което е много готино. Това е принцип, приятели. Спазвайте го. Така че, пишете. Имате ли стойност, която да дадете, експертиза, която сте приложили вас. Пишете, за да може да достигне до други хора. Как да спрем да обвиняваме някого? Много е трудно за мен. Да, ще си говорим, това е маратонът, на правилното място сте. Малко по малко работиме. Първо изчистваме тялото. Ще спреме и да обвиняваме, ще спреме да говорим за другите хора, ще спреме да обвиняваме първо себе си. Ще спреме да обвиняваме другите хора, когато първо спреме да обвиняваме себе си. Когато си направим връзката с майката, с бащата, с нашите деца, с нашите системи, когато разбереме как работят. Ето, супер! Ангелина пише, това се случи при мен с този маратон, а ние сме на третия ден, да, приятели. Какво правим? Вие почвате с вашата трансформация, а сме само на третия ден. Представете си на там, колко много ще напреднете, ще разберете повече за божествените енергии, за това, че света не живееме самостоятелно уединени в някаква агресия, в някаква
в някакво его, в което искаме да потъпкаме или да потиснем другите хора. Не. Всички сме заедно. Колкото по-бързо го разберем, толкова повече неща ще ни се открият в живота, в който живеем. Така. Упражнение за тетрадките. Да, ще остане време за тази медитативна част, която ще направим и за изречението, което ще ви дам. В тетрадките си пишете думи за тук и сега. Какво означава това? Две думи пишете. Давам ви пример. Планета, ден, т.е. тук е планетата, сега е денят, който се случва. Тук е принцип на женската енергия, а сега е принципа на мъжката енергия, която защитава, което е действието всъщност. Още един пример давам. Град, работа. Града е тук, работата е сега. Дом, уют. Приятел, споделяне. Планина, зареждане. В тетрадките си направете изречения, колкото се сещате, т.е. от две думи, в които изразявате принципа на тук и на сега. Тогава свързвате двете енергии. Успех! Искам да споделите някои от тези изречения в коментари. Така че смело напред, днеска е пред вас. Ками пише рисуване на фигура с затворени очи, бавна музика на Бах. Редувайки лявайки дясна страна, се изграждат хармонични балансирани, така балансират мозъчните полукълба. Много ти благодаря за споделянето. Винаги всичко е с постоянство и труд. Много ти благодаря за споделянето. Така, браво, харесва ми, че почвате да сте активни, да давате стойност на хората и тогава енергията ще се върне при вас. Ани пише, когато се релаксирам сутрин за някаква медитация, чувствам някаква енергия и тялото започва да се движи, защото даваш към себе си. Прави различни асани, това може да продължи с часове. На какво се дължи това? Тялото се почва да се движи. Ами, много е вероятно да отключваш нещо в миналото, но това ще си говорим, може би на лични срещи индивидуално. Отключваш неща, които спомени, които си имал в миналото, от минали животи, най-вероятно ти се случват на тебе, защото си на по-така различно ниво и всеки един човек е на различно ниво и започва да отключва някои неща, които всъщност не знае. Наричат се духовни таланти. Когато служиме на другите хора безкорисно, с всеотдайност, без да искаме никаква замяна на комерциалност, почват да ни се отключват духовните таланти. Аз мисля, че при тебе се случва точно това нещо с стойността, която най-вероятно си давала на хората. Комуникация. Супер, истина, така. Добре, започвате да влизате. Запишете си ги в тетрадките и след това споделете в един пост да няма толкова много изречение. Ето, спира критичните мисли. Супер, приятели. Едно от нещата, които трябва да си задаваме, това е коя е абсолютната истина? Абсолютната истина винаги е една. Всичко останали са някакви истини, към които ние сме като завързани като цели в живота, за да постигнем мечтите си, винаги си задавайте въпроса каква е абсолютната истина. Така. А сега ще ви дам изречението, което е подходящо, за да може да се подготвим и да направим нашия ден и третия ден пълноценен. Затова затворете очите и отново бързичко така влезнете в дишането, в процеса на дишането. От физическото тяло минете в прана майя коша, в праничното дишане. С затворени очи проследете въздуха, който влиза във вашето тяло. Вижте как влиза от гръбначния стълб, отдолу от опашната кос. Издивайте се нагоре, пълните главата. И след това издишайте надолу по гръбначния стълб
и вижте как излиза през опашната кост. Усетете го, не дейте мозъка да си представя нищо, просто направете мозъка свидетел. Тук работим с чувства, с проследяване на мисълта. Вие контролирате нещата, вдишвайте въздух от опашната кост и изпълнете главата, тази прана, която сте събрали като енергия, и разпределете тази енергия по цялото тяло в нещата, местата, където имат нужда, и вижте как излиза остатъка, остатъчната енергия през опашната кост. И когато вече сте в менталното тяло, повтаряйте на ум: развързвам ограничаващи енергии, които му увреждат. Развързваме ограничаващи енергии, които му увреждат. Развързвам ограничаващи енергии, които му увреждат. Развързвам ограничаващи енергии, които му увреждат. Още 4 пъти повторете. Чудесно. Благодаря. Сега, както сте в това състояние, с мисълта, бавно се върнете в центъра на епифизата, където е зад очите. С затворени очи продължаваме, леко се приближаваме и влизаме в пространството, което е зад очите. Представете си, че влизате в една голяма стая и знаете, че това е стаята на вашите очи. Представете си, пред вас се появява един голям екран. Това са вашите очи. Има защитна стена. Тази защитна штора се повдига леко нагоре. Започва да се вдига, вдига. И всъщност, когато се вдигне, вие виждате отсреща вътрешния си свят. Виждате един нов свят. Може да видите или усетите енергиите в него, може да видите цветове, някои от вас могат да видят летящи острови, пространства, в които има кипи живот. Вижте какво се случва на тези места. Усетете енергиите, които текат. Вижте, че пред вас има един огромен пулт за управление с различни лостове, бутони, потенциометри, плъзгащи, въртящи. Вие не разбирате от това нещо. Просто наблюдавайте вашата истина. Това е, което се случва в вашето царство, в вашето пространство. Наблюдавайте енергиите, които текат. Това нещо, което може да направите, е както сте изпълнени в момента с енергия от праничното дишане, свързани с безусловна любов, да разпределите допълнително количество енергия към местата, които виждате, че няма достатъчно енергия, виждате, че двама работят. А сега с помощта на уредите пред вас, просто разпределете тази енергия към тези места, тези острови, тези енергийни полета, пространства. Вижте как енергията тръгва на екрана към тях, как ги снабдява с това допълнително количество енергия, от което имат нужда. Усетете, вижте как всички се радват, как се раздвижват енергиите. Усетете как всичко се изпълва със светлина, с различни цветове. Усетете радостта, мира, спокойствието, което обзема цялото ви тяло, за това, че всичко работи нормално, че всичко вече. Благодарете на тялото си, благодарете на възможността и на тази енергия да може да достигне до вашите клетки, до вашите острови, до вашите енергийни полети и пространства. Благодарете на очите си, че ви показаха истината.
И когато сте готови, може бавно да се върнете в физическото тяло, да раздвижите пръстите на ръцете и на краката. И когато се чувствате готови, може бавно да отворите очи. Ето това е едно кратко медитативно упражнение, което всъщност ни дава възможност ние да разберем повече за нас самите, за вътре процесите, които се случват. Ето такива кратки медитативни упражнения може да си ги правите. Ние се приближаваме все повече до осъзнаването на нашето тяло. Втората седмица ще говорим за нашите емоции, как да ги оправяме. И след това за връзката ни с душата, с процеси, с духовното его, защото има и такова. Бъдете активни, пишете, напишете какво сте усетили, споделете с другите хора вашата експертиза, това, от което наистина сте постигнали като резултати, за да може това нещо да достигне до повече хора. Аз ви благодаря, че изпълнихте трети ден. Имате още малко работа с думичките и с усещанията. Тези от вас, които не са направили нулевия, първия и втория ден, направете го. Важно е, за да може да продължиме напред. Приятели, благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно. Ето Ана пише, Мария пише, видях истината с очите. Супер! Тези от вас, които са по-сензитивни, веднага влизат. Тези от вас, които не са, не се притеснявайте. Изпълнявайте упражненията, това нещо ще се случи малко по малко. Въпросът е да имаме търпение за нещата. Пожелавам ви един усмихнат, полузатворен, щастлив ден, изпълнен с истината. Виждайте повече истината в себе си, за да може да я видите и в другите хора. Благодаря ви, че бяхме заедно. Утре ви чакам пак в 11 часа. Ще си говорим за един много интересен метод. Метода за нехаресването и за прошката. И ако имате въпроси, свързани пак с физическото тяло, това са методи, които работят на физическото тяло. Вече почваме да влизаме малко по малко в емоционалното, в създишането, в праничното, за да може да разбираме и същността цялата, за да разбереме цялото. Благодаря ви още веднъж. Супер интересно е, нямам търпение. Благодаря, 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 щастлив ден на всички. Пишете коментари, споделяйте и до нови срещи. Чао, до утре!